Здравейте хора, добре дошли в канала ми и днес ще играем в Brawl Stars. И така, сега ще играем на Нокаут и ще играем с моята приятелка е тук, където го градих, но и този е много силен. Така. Ето така. Оп. Биха мой. Ай! Давай буш. Загубих едно нищо. Малко трябва да се пазим от ето тези там. О, имам си и супера. Сега ще скочим на някакъв. Може би ето. Къде сте? Къде? Ти пак откъде се появи? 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 Се появи? Там е. Така. Оп. Вижте тук сега как ще скоча. Вижте. Хоп. И сега ще пуснем хайперчарджа и вижте само как всички ще ги убия. Кеки, после искам да видиш второто видео как тук им скочих. Като се качи, ще го кача и това да видя. Не, Колт ме уби. Колт. Хора, това ще бъде само на битка с Котел. Днеска въобще не ми се снима. Най-добре. Нищо. Сега пък загубих. Хора, това ще бъде до днеска. Оп, само да си видим какво сме спечелили. Нещо спечелихме ли? Не. Окей, чао. Окей, хора, чао. Това